Това ден продължава на прага на новата политическа сесия в парламента. Поканихме Пепи Димитрова, пиар експерт, доцент Георги Лозанов и меди и Едуард Папазян, журналист, колега от 24 часа. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Радвам се да ви видя. Здрава, спокойна и успешна година да имаме. Какво ни очаква на политическия небосклон? Освен ротацията, която е ясна, а измежду редовете, какво да търсим? Новата е като старата, само че е нова. Аз така усещам. Да. Валери Божилов. Валери Божилов, но всъщност този случай е абсолютно адекватна е тази реплика. От вчера си мисля колко симпатично, разумно евроатлантическо поведение на бившия премиер Бойко Борисов. С един лек пиарски детайл, който забелязвам, той извади отново кожения шлифер. Не знам какво цели с него, но пък поведението му по никакъв начин не прилича на това на младия Борисов. Изключително така, с респект, с уважение върви разговора, особено между Мария Габриел и сегашния премиер. Така че по-скоро не очаквам сътресение и мисля, че тази диалогичност дължим на това, че всички вече имат от страна на партиите един голям враг в лицето на президента. И както знаем, и психологически големия враг обединява, когато хората се застават от другата страна на барикадата. Така усещам аз нещата в началото на Добре. Този политически сезон. Давайте, доцент Лозанов. Едуард Папазян ви гледа така да, в очакване. В негова терминология. Така вече влизаме във втория рунд постепенно. Но нека не забравяме политическата генеалогия на това, което се случва. То започна от едни протести през 2020 година, които настояваха не просто за смяна на едни управляващи с други, а за смяна на модела на управление. И в крайна сметка по устойчив начин, след перипетиите на служебните кабинети и на някакви такива еднодневки, като че ли вече се създаде по един труден начин кабинет, изпълнителна власт, която да изпълни този ангажимент за смяна на модела на управление. И започна постепенно това да се случва. И то по един особен начин, през тази конфигурация, като в тази смяна на участие на модела на управление, която беше поставена през 2020 в протести, като цел, участва и ГЕРБ, който тогава беше фактически по-скоро пример за този модел, който трябва да бъде сменен. И това започна всъщност този кабинет, независимо, че е на коалиция, която не е коалиция. Така няма съмнение, че той е с мандата и преди всичко с замисъла на ПП и ДБ. И с целта да се сменя този модел на управление. Въпросът е сега, когато ГЕРБ и СДС по някакъв начин застанат във водеща роля, дали ще продължи тази тенденция? И дали смяната на модела, който така или иначе по някакъв начин започна, ще продължи или ще има опит за връщане към стария модел. Така че интересен е вторият рунд много повече от първи. Добре. На мен са ми интересни две неща изключително много. Едното е предстоящите назначения на така наречените регулатори. Това е много интересно, защото наистина това е техническата част от употребяване на властта. И оттам зависят много неща. Другото, което ми е много интересно, технически как ще стане самата ротация. Защото тя не е единична, тя е двойна. Тоест, трябва да сменят и шефа на парламента, трябва да сменят и премиера. И просто, защото де-факто се получава, че ще имаме политическа криза, понеже не подава оставка, айде, шефа на парламента може само той. Но подава оставка не премиера, подава оставка цялото правителство. И там трябва да се сменя всичко. И в тази връзка ми беше интересно един лек сблъсък между човека с тужурката, между другото, не отскоро. Няколко месеца, даже почти година вече се появява с тужурката. Последните месеци много. Който смята, че трябва да е правителство от експерти. И изведнъж някакво изказване на Кирил Петков, че трябва да се появят политически фигури в правителството. И така, едната теза е, че трябва да работят професионалисти в Министерски съвет, но
отсреща може да се представи и другата теза, че Ной все пак като Стоил Ковчега е бил аматьор, а Титаник са го поставили професионалисти. Но всъщност имаме трета позиция. Тази е на сегашния премиер Денков, който каза, повечето от министрите ще ги запазим, ще обсъдим това аз и вице-премиера Габриел. Габриел. Така че, освен това, чухме и Борисов, и никой не го отрече, че би трябвало след подаването на оставката на сегашното правителство да влезем отново в въртележката, т.е. да бъде избрано следващо с мандата на ГЕРБ, но при договорени предварително позиции между двамата. Така че технически как ще се случи? Регулаторите ще покажат кой всъщност е в играта. Отново очаквам там да видим представители на ДПС. Не буквално политически, но хора свързани с тях исторически, защото е ясно, че подкрепата на ДПС е изключително важна в парламента. Но за мен една друга паралелно се движи тази история, но виждам, че има отношения, само защото Борисов е главен участник. Това е какво се случва в Столичен общински съвет. Да не забравяме, че една София с 1,5 милиона почти абсолютно в въздуха виси. И тя виси само защото Борисов е категоричен, че ще докаже, че София без ГЕРБ не може да бъде управлявана. И докато той си стои на тази позиция, единственият вариант е да я изтъргува срещу някакви неща на национално ниво, което се очаква. Между другото, затова и се счита, че до никъде не водят преговорите с Столичен общински съвет. Много са картите на маса. Добре, доцент Лозанов, ще ми се обаче фокуса за Столичен общински съвет, така и до към този час изобщо няма никакво решение, най-вероятно няма да има до края на деня. Но конкретно, ротацията, министрите и регулаторите е по-любопитният момент. Тук през казаното има и връзка и с ротацията за разделението на властите. Много е важно цялата власт в държавата и власти в държавата да не се забъркват в една обща пластелинена топка, от която накрая двама-трима души да правят човечета и да ги подреждат на различни места в държавата. Всяка власт трябва през тези, които са избрали, през техните интереси, защита, да може да реализира себе си. Това е валидно и за местната власт и централната това разделение. И в никакъв случай местната власт не трябва да се управлява от централната, защото това фактически сваля качеството на демокрацията. Нито трябва изпълнителната власт да бъде някаква пионка на парламентарната, независимо, че живеем в парламентарна република. Казано по друг начин, сега, именно този втори рунд при тази ротация, ще се разбере доколко изпълнителната власт, лицето на министър-председателя Денков и сегашния му вице-премиер Мария Габриел, ще може да се еманципира от партиите. И аз, докато колкото наблюдавах до сега правителството, имам чувството, че има такъв потенциал. Тоест може и да успее. Тоест може и да успее. Разбира се, това ще е голямо скърсане с зъби от страна на партиите и ще е голяма мъка. Но като гледам подхода на Денков, а мисля, че Мария Габриел има същия стил. Те са външно много прибрани, не влизат скандали, особено възпитани са. Първо поколение, впрочем, възпитани политици. Имаме с домашно възпитание, което личи. И така, нека е важно да излъчват това. И заедно с това, отзад, доста непреклонно си защитават позициите. Много се надявам, че те първо ще имат добър диалог помежду си и ще могат по този начин да пренесат през този труден синур на смяната на ротацията, да пренесат един възглед за това какво трябва да бъде правителството и какво трябва да върши. Нека припомним какво трябва да върши. Към финал сме да знаем. Две да. Неща. Твърда прозападна ориентация, нехаката мъката, която включва прекъсване максимално на руското влияние, на пропутиновия влязъл в диктаторска експанзия режим, и запушване на корупционните дупки с днешна дата. Това са двете основни задачи, които ще сменят модела на управление. Но целите, които бяха поставени, извинявам се, бяха Еврозона и Шенген.
И към момента Мария Габриел има много добри позиции на европейско ниво и огромни шансове да преведе България успешно през следващата година, през преговорите и за двете. Заради това и тя има пълната подкрепа и на ПП и ДБ, и затова виждаме това разбирателство по отношение на нейната кандидатура. Аз не бих се съгласил с доцент Лозанов, че правителството може да се еманципира от партиите, защото правителството пряко зависи от партиите. Никакъв закон и нищо, което е изключително важно за държавата и за управлението, не може да бъде прието извън парламента. Няма как правителството да управлява еднолично. Правителството управляваше сравнително еднолично, когато Бойко Борисов беше премиер и той си имаше достатъчна подкрепа, за да може да диктува на своите хора в парламента как да гласуват. При съвременната конфигурация не може. И само като една прогноза, защото знаеш, че обичам да правя прогнози, препрочитах законите на Мърфи наскоро. И там основният е, че ако нещо може да се обърка, то ще се обърка. Но трябва все пак, за да сме демокрация, да има разделение на властите, иначе ставаме нещо друго. Благодаря ви много. И ние. Правителството се избира от парламента, не може да се емацепира от него. Това е и моята теза, така че две на едно сме тук. Благодаря ви много за това гостуване. Ще ви поканим отново, когато видим дали ще се оправдае прогнозата на Еди. Подозирам, че той гледа към ротацията. Ако нещо може да се обърка, то ще се обърка. Да видим дали ще се обърка. Все още изглежда спокойно. Да видим регулациите. Да. Сега сменяме рязко темата. През последните дни социалните